Здравейте на Ботевград и околията! Вече знаете, че откритият добив на полезни изкопаеми води със себе си огромно завърсяване на водните ресурси, които са жизнено важни както за хората, така и за природата като цяло. В това видео искам да ви разкажа за проучването, което направих, свързано с замърсяването на въздуха. Когато копаят земята, миньорите използват експлозиви. Много експлозиви. Чрез тях те взривяват скалите, които в последствие извозват с големите си камиони. Когато се получи такъв взрив, мигновенно във въздуха се разпространяват тежки метали и сулфиди под формата на финни прахови частици. А в една развита мина взривовете са постоянни. От друга страна, през мястото, където ще бъде мината, съществува едно постоянно течение, наречено кислородна фуния. Това течение върви през цялата ботевградска котловина, та чак до Правец. Вие знаете как през студените дни, когато паднат мъглите и хората запалят печките си, качеството на въздуха изключително намалява. Повечето притеснени хора не смеят да си отворят прозорците и в домовете им работят специални уреди за пречистване на въздуха. Отвори ли се такава мина над Краево, тази кислородна фуния ще донесе насам и тези финни прахови частици. Очаква се, че респираторните заболявания ще бъдат в пъти повече. От изложеното по-напред искам да алармирам. Въздухът ще ни бъде отровен. Та ако някой ви каже, че става на въпрос за пари, питайте го. Кое е по-важно? Здравето или парите?